Денят актуално продължава с темата за толерантността на пътя и за това как да спрем войната по пътищата. Започва нова кампания под наслов "Малки и големи заедно на пътя". Тя в частност е за повече толерантност между шофьорите на леки и товарни автомобили. Повече за тази кампания, какво предстои и защо всъщност се наложи да има такава кампания. За това ще разговаряме с гостите ни в студиото: Ина Игнатова, маркетинг менеджер, и Николай Домбалски, който се занимава с развитие на бизнес услуги. Добро утро! Добре дошли! Добро утро! Какво наложи създаването на такава кампания? С какво тежкотоварните автомобили специално пречат на това да сме адекватни на пътя и да има по-малко жертви? Преди всичко започваме оттам, че товарните автомобили не са пречещите на пътя. Следствие на анализите на нашата компания и Volvo Truck, в всички случаи, в които има катастрофи с инциденти и жертви, причинени с участие на товарни автомобили, се оказва, че един от проблемите, които стоят на дневен ред, това е липсата на достатъчна информираност за спецификите на товарните автомобили и движението им, които са неизвестни до голяма степен за шофьорите на леки автомобили. И преценихме, че това е една добра възможност с тази информационна кампания "Малки и големи заедно на пътя" да повишим информираността на участниците в движението, да създадем предпоставки за повече толерантност и уважение между тях и по този начин да въздействаме върху повече сигурност и безопасност в участието на движението. Всъщност тази кампания започна, мисля, че месец март, нали така? Точно така, да. Вече няколко месеца. Какви всъщност са конкретните резултати от нея, които отбелязвате до момента? Това са почти 6-7 месеца вече. Точно така, да. Кампанията започна, както казахте, през март. Като информационна кампания тя използва медиите. Имаме радиокампания с практични съвети за участниците в движението за тежките и леки автомобили. Използваме Фейсбук като канал за комуникация и разпространихме до момента 110 000 такива стикери за камиони и леки автомобили, които носят посланието на кампанията "Аз съм толерантен, а ти?" Простичко. И вече виждаме все повече и повече товарни автомобили и леки коли, които са се припознали като участници в тази кампания и се превръщат в посланици на нашата. Какво всъщност конкретно трябва да знаят шофьорите на леки автомобили, което до сега може би им е обягвало, когато са на пътя заедно с тежкотоварни автомобили? Значи проблема идва от там, че когато повечето хора, които изкарват курсовете за свидетелство за правоуправление, те разглеждат правилата за леките автомобили. При тях няма как да знаят правилата за товарните автомобили, за начина на движение на автомобилите, тяхната специфика. И важното при тежкотоварните автомобили е, че техните габарити са доста големи и примерно при вземане на десен завой или на ляв завой, те трябва да се изнесат малко. И точно тогава шофьорите на леки автомобили виждат възможност да минат, особено при задръстванията в градски условия, виждат възможност да минат и точно по този начин стават инциденти. Имаме в нашите камиони имаме системи, които предотвратяват тези неща. И това е една от системите, която е за промяна на платното. Има датчик, който е за мъртвата зона. И по този начин се избягват част от инцидентите, които стават с леки автомобили. Аз бих добавила и още нещо, което също не е понятно за шофьорите на леки автомобили. Зад ремаркето на всеки товарен автомобил има огромна зона, в която на практика е невидима за водача на товарния автомобил. И е важно за леките автомобили шофьорите да спазват дистанция, за да бъдат забелязвани. Също така, когато се движат пред товарен автомобил, трябва да имат предвид задължително, че спирачният път на камиона е много по-дълъг. Когато говорим за нормални атмосферни условия и сух път, разликата при скорост около 80 км в час е около 15 метра. Но ако говорим за настоящите условия с заледени пътища, каквито очакваме да има през зимата, разликата при скорост само 45 км в час, за леките автомобили спирачният път е 80 метра, за товарените става 160. И това трябва да се има предвид, когато леки автомобил се движи непосредствено пред товарен автомобил, да има предвид да не намалява внезапно скоростта, защото това е една от причините също за инциденти. Имате ли всъщност статистика каква част от така инцидентите са причинени точно заради такива ситуации, заради шофьори на тежкотоварни автомобили?
Реално статистика за България разполагат нашите партньори на кампанията, КАТ и колегите от Министерство на транспорта и Изпълнителна агенция Автомобилна администрация. На събитието, което проведохме преди 2 дни, дадоха данни. Реално катастрофи, особено с загинали на пътя, причинени по вина на водач на камион, са по-малко от 6-7%. Отчитате ли този проблем като недостатък на образованието, на подготовката на младите шофьори? Трябва ли да има законодателни промени или други промени, в които просто да се включи това като част от теоретичната подготовка и дори в практиката? По време на курсовете да се набляга. Определено считаме, че е полезно, когато се провеждат курсовете, да има някаква част от обучението, теоретична, точно за спецификите на движение и на товарните автомобили. Предлагали ли сте това да залегне в учебния материал? Това е една от идеите ни за кампанията през 2012, тъй като тя не е еднократен акт, тъй като промените в поведението на пътя изискват повече време и усилия. И това е едно от нещата, в които ще фокусираме вниманието си през следващата година. Върху какво още ще настоявате в тази кампания? Това е едно от предложенията. Кои са другите? Това са ни предложенията конкретно като промяна в състоянието в момента на модулите за обучение. А останалото, което ще правим, ще продължим да разпространяваме информационно нашите съвети, подготвени с експерти и от нашата държавна администрация, и от колегите ни от Volvo Truck, които да бъдат полезни и за шофьорите на леки автомобили, и за тези на товарни автомобили, така че да им бъдат в помощ, когато, примерно, през лятото в засиления трафик се образуват колони, товарните автомобили да пропускат колоните, когато се движат няколко товарни автомобила в конвой, да има достатъчно разстояние между тях, за да могат да бъдат изпреварвани и да не създават предпоставки за задръствания. Какво ще предвижда вашата кампания за следващата година? Какво предстои до края на тази година да информираме зрителите? Ще продължим с инициатива във Фейсбук, свързана с съвети специално за зимната подготовка. Както и на събитието, което проведахме, показахме част от системите, които могат да помагат в движението и при зимни условия. Но точно с съветите ни и с игра за участниците във Фейсбук смятаме да повишим информираността. Следващата година инициативи други предвиждате ли, освен? През следващата година, да, все още сме на етап планиране. Смятаме да опитаме поне да привлечем медии и като вашата телевизия да ни партнират, тъй като благодарение на вас достигаме до много по-голяма аудитория. Благодаря ви и със сигурност ще се включим във вашата кампания. Казахте, че зимната подготовка е важна. Конкретно какво трябва да знаят шофьорите и да се подготвят? Да, вие предупредихте за дистанцията, но какво друго е важно да се спазва, особено през зимата? Дистанцията е едно от най-важните неща, но също всеки товарен автомобил трябва да бъде оборудван с вериги. Гумите му да отговарят на дебелината на грайфера, да отговаря на изискванията, които са заложени в Закона за движение по пътищата. Да бъдат проверени охладителната течност, да се провери доколко градуса е точката на замръзване, да се проверят акумулаторите, да се провери всичко, което е свързано с осветлението на автомобила, защото знаем, че, както казах, габаритите на автомобила са доста големи и светлините са един от начините да можем да ги видим в тъмното. И ако те не работят, това прави нещата още по-лоши. Така че оборудването и подготовката за зимния период са свързани с доста неща, които могат да спасят живота. Знаете ли? Да. Депутати от ГЕРБ сега подемат една инициатива. Всъщност, вие като организация, която се бори за безопасността на пътя, предполагам сте чули, имате позиция. Те предлагат, както в останали държави от Европейския съюз, да караме с пуснати фарове целогодишно. Вие склонили сте да включите една такава инициатива във вашата кампания? Мислите ли, че наистина ще има ефект за намаление на инцидентите на пътя? Разбира се, считаме, че това би помогнало да се избегнат някои от инцидентите. Дори при ясно време в извънградски условия, примерно автомобил с сив цвят, който е често срещан по пътищата, без светлини, може да остане незабелязан поради различни причини. Естествено, че подкрепяме всяка инициатива, свързана с повишаване на безопасността на пътя. И доколкото ми е известно, като стандарт в Европейския съюз от 2012 всички новопроизведени леки автомобили ще бъдат с такова автоматично включване на светлините. Тоест няма да може да
да пътува леки автомобил без включени светлини. И същото ще влезе в сила и за товарните автомобили от 2013 или 2014 година. Така че да, върви се и се работи в тази посока. Благодаря ви много. Ще проследим и всички останали действия във връзка с вашата кампания, за да сме по-толерантни всички на пътя и да спасим човешки животи.